Кукумен! Добър вечер, уважаеми зрители! Добре дошли на вас, скъпи гости! Имам и двама специални гости. Здравей, Десислав! Здравей, ти, Иви, твоята помощничка! Здравейте! Радвам се, че сте дошли да ме гледате на живо днес, тази вечер. Много е готина. Каква порода е? Лабрадор? Лабрадор? Помага ли достатъчно? Много помага. Добре, здравей и ви, моето момиче. Много си красива, ти сладурче. Мами на сладко. Добре, уважаеми зрители, до 31 юли, когато шоуто на Слави ще спре да съществува, остават 14 предавания. Уважаеми зрители, днес в българския парламент трябваше да се гледат промените в изборното законодателство, с които да се отмени машинното гласуване. Такава беше тяхната идея, предложението на ГЕРБ, но нямаше кворум. Сигурно се чудите къде са българските депутати, че да няма кворум, и сега ще ви покажа едно мое предположение. Тоест, това не съм сигурен, че са били там голяма част от тях, но така предполагам аз. Те се готвят за много сериозно изпитание, предвид депутатите. Ето, вижте, започна световния шампионат по стригане на овце. Значи, аз... няма какво да цитирам. Мислих да цитирам, обаче всичко е ясно. Сега аз не мога да го коментирам само това нещо, защото предполагам какво искат да направят, да могат да ни стрижат колкото е възможно по-добре. Но за мой късмет аз познавам националният експерт по стригане на овце. Той е мой приятел и сега е при мен. Здравей, бай Шиле, радвам се да те видя. Здравей, бай Слави! Само ще помоля. Бай! Здравей, бай! Добре, няма проблем, викай ми както искаш. Здравей, бай! Добре, бай, знам кой. Слави. Да, да, добре. Да не говориме под... Какво носиш? Носи ти подарък, господин Трифонов. Какъв е този подарък? Добре, само не искам да кръстиш. Ти си мой кръстник! Тихо, така... тихо. Прощай съм. Значи, ти си мой кръстник! Имаш предвид вчера това, което се случи с Драго, който аз го кръстих Максим преди много години. Максим или Максим? Добре, няма значение. Максим. Добре, не искам да им подаряш нещо, аз не съм те кръщавал. Понеже ти на Максим вчера ти подари кърпа. Да. И аз искам да ти подаря като мой кръстник. Какво искаш да ми подариш? Кърпа. Коя кърпа? Добре. Няма нужда. Кръстих си. Всъщност, моето истинско име, господин Трифонов, да? Е Ихтиандър Дурмидол Сандал Ташев. Ти ме кръсти, бай Шиле. Как се казваш? Сега ще ти кажа. Как се казваш, Еми? Казвам се Ихтиандър Дурмидол Сандал Ташев. Ихтиандър? Да. Дурмидол? Да. Сандал Ташев? Да. Добре. Не носа паспорта. Не, няма нужда. Банка, донеси паспорт. Нещо си груп. Така. А обаче ти ме кръсти, бай Шиле, нали така? Да, аз те кръсти. Благодаря ти. Бай, да, моля ти. И аз заради това и проговорих. Добавих самоличност и взех така, казах първото си в Боровец. За това няма значение. И кът. Дай. Има значение, господин Трифонов. Не, че няма. Има значение. Няма значение. Между другото, между нас казвам, ти си по-некадърния кръстник. Моля? По-некадърния. И виж, Магарадич, кръсти Тони Стораро. И до къде стигна? Тони Стораро прави дует с Годжи и с Краси Радков. Аз какво? Бай Шиле! Правя дует с Ванката. Бе от тука. Виж какво става. Добре. Дай сега тук. На мощето стоят и двамата се чудят. Къде да се... Така. Аз за друго съм те поканял. За да коментираме световното постригане на овце. Аз те предупредих. Даре? За какво ще говориш? Оттам и ти нося, господин Трифонов, постригане на овце. Ти нося и златния медал. Постригане на овце. Ти си световният шампион постригане. Ти. Защо аз? Ти пострига Борис Лотарийски. Светло Митев, Цветан Недялков, Евгений Димитров. 19 години ги стрижиш тия хора. 19 години стригане и доене. Стригане, доене. 19 години стригане
И дойне, 19 години стригане. Браво! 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 Само дето, господин Трифонов, още нищо не си измислил какво ще правим след 31 юли. Ти нямаш представа какво съм измислил аз. Нямам никаква представа, но аз има само една жена в публиката. Моля ти, която се... може да ти... Чакай, става, ашега. Само тя знае... Ела за малко. Само е тази жена. Само тя знае какво ще правиме след 31 юли. Кажи му. А? Само тя знае. Само тя знае какво се направя. Благодаря ти, мила. Видя ли какво ще прави? Но аз съм го измислил. Кукубент, спокойно. Ще има работа и за вас. При никото парев. Всичко съм уредил. Се, бай Шиле. Какво ще кажеш, жена? Аз имах преди съвсем друга метафора за стригането, не това, което... Знам какво... Не, бе, аз съм съсипан, бе! Абе, всеки ден ти ме! Всеки ден, бе! Ама само жената знае какво ще бъде! Аз ще мога да издържам! Карваш и... Тази жена е достолепна и тя само знае... И как може да вкарваш жената в твоите простоти? Не! Тя само тя знае! Защо тя от публиката? Така ли е? Така ли е? Ела тук, ела! Ела, бе! Леко, защо фъргаш? Защо фъргаш златния медал? Щях да оцеля оператора заради тебе, бе. Оцели го. Той е мой приятел, щях да го дубна в тиквичката. Ела тука. Със златния медал по стригане. Жената, аз знам какво имаш преди с всичките тия ядосаници, скандали, каквото искаш. Бъзикам те. Бъзикам те, господин Трифонов. Ми да, не искам дей. По-спокойно. Не дей, моля ти. Искам да видя дали имаш бърза реакция. Имам бърза реакция. Дали си готов за работа при Любо Нейков? Знам, че имаш предвид българските политици. Любо Нейков. Но пак се объркал. Аз съм го взимал на работа. Той дойде кандидатство още по времето на Хъшове. Беше студент. Да. Е, сега работата се обърнаха. Не, сега не. Той ще вземе. Не. И даже вчера говорих, ще те вземе и без конкурс. Как си ме представяш да играя в сериала Столичани в повече? Да. Как си ме представяш? Гологлавия хирург. Който сънува еротични сънища и сутрин. Не, ти си хирурга, който си прави операция покани. Сам. За друго те поканих. Кажи. Стригане на овце. Да. Но ти се объркал, господин Трифонов. Как съм се объркал? Защо? Знаете ли защо? Защо? Защото българските политици са специалисти по разплод. Или както се казва по европейските програми, мандръсане. Абе... Те вече 30 години ни оправят. Ние се размножаваме. И така има какво да доят и какво да стрижат. Абе, това ми изглежда като някаква теория на конспирация. Сериозен съм! Сега съм сериозен! Конспирация това! Не! Това е живота! Слушай фактите! Кажи. Слушайте и вие. Да. Откъде мислиш, че ще платят тия милиарди за американските самолети? Откъде те са? От българските овце. Как от овцете? Слушай са, слушай. Как стрижат, от овце, бе? Това няма толкова овце. Представете си го така. Как метафорично. Няма стрижат, овцето. Доят. Продават вълната и млякото. После колят животото и продават месото. А на нас ни казват, че самолетите ще ни пазят от руската мечка, която иска да ни откъсне от НАТО и да ни таковата на Путино. Да. Това е истината. Всичко друго можеш да го чуеш при Цветан Каризова. Чак! Аз ти казвам какво е истината. Аз ти казвам какво е истината. Някои българи отличили се в световното стригане на овце. Има да. Българин, който е... Бойко Борисов. Той? Той постави, господин Трифонов, нов световен рекорд и западно-балкански рекорд. Какъв е този рекорд? Първо се скара с всички овчари на Западните Балкани да. И само за една минута успя да остриже, издои и заплоди овцата Дани. Коя па е та овца Дани, бе? Дани Кирилов. Ужас, бе! Стига, бе! Не, бе! Ужас! Не е това! Не е ужас! Това. Не! Сега ще покажа какво е ужас. Сега ще покажа какво е ужас. Гледай. Не, ще се... Е. Е, това е... Тук съм на 15 години, бе! Да, това е черен плевенски меринос. Тук съм на 15 години, бе!
Слушай са, ужаса е, господин Трифонов, че Бойко още не може да се справи с тоя коч на снимката. Кой коч? На снимката. Не виждам никакъв коч. Да не е Кристиан Ночев. Да не е Кристиан Ночев режисьор. Да не е Кристиан Ночев режисьор. Като дете. Да, ама Бойко Борисов не може да спре с този коч. Добре, Байшиле, тъй като ти можеш да отидеш някаква друга кошара много скоро. Да. Имаш ли нещо, което да кажеш? Не, за не в кошара, ще отида на голямото пасище. Да. Добре, айде. Има ли нещо, което те запомнат зрителите? Да паса и аз да попаса добре. Айде. Слушай, с моята гражданска позиция на селянин. На кое? Да кажа. Писна ми от овце! Месо и овчо в цяла Европа, ти просто в зеленчуко производство. Па той нямал, защото бил IT специалист. Моите овце, здравче ги заведо в мола, неква друга овца, там се снимала гона. Моите искаха също да са тая тенденция на софийските овце, да са конкуренция кът софийските овце. И те искали шопинг, къв шопинг, ма овзо. Шопингът е за шопи, това овцата е тъпо, животно и бега. Само като разлакаш големата гега, големата гега, големата гега. Моето семейство, откакто аз се помня, от дете до ден днешен, картофи не е купувал. Винаги сме си ги съдили, копали, гледали и не сме ходили в Плотаничук да си купиме. Нито майка ми, нито баща ми, нито баба ми, нито аз. Докара ги пред мола и тая врата, само като видени, отвори се сама. Аз веднага залегнах, някой ни е следил, знае всички места, на които съм бил. После пак ме витрините, вози ги в асансьора, помешахме се малко с софийските хора. Това овцата е тъпо, животно и бега. Само като размахаш големата гега, големата гега, големата гега. Байширей, Иванко 2, пистани от овце, пистани от овце. Байширей, Иванко 2, пистани от овце, пистани от овце. Материала, който заявява на избори или можем да избираме като кадри, никът най-голям. Аз след шопинга в мола ги водих на разходка. По паветата жълти се раздвижихме кротко и след тая разходка настъпи момента овцете да влязат у парламента. Кой съм аз да ги спирам? И овцете са хора, не върви в кошара да ги затворя. Аз съм просто овчар, не поставям бариера. Всеки коч има право на държавна кариера, но сега стана страшно, не се знае гати кои са овце и кои депутати. Това овцата е животно и бега, само като размакаш големата гега, големата гега, големата гега!
Уважаеми зрители, нова тема. Една новина успя да отклони вниманието от скъпите шезлонги на морето. Вижте за какво говоря. Кристина Патрашкова се показа по Бански. Уважаеми зрители, аз съм възхитен. Трябва да ви призная, че по-развълнуван съм бил само когато Марта Вачкова се показа по Бански. Да очакваме черешката на тортата Лили Иванова по Бански, но да се върнем на Кристина Патрашкова, за да коментира своите снимки по Бански. Тук е светската журналистка и плажно изкушение. Самата тя, Кристина Патрашкова, добър вечер. Добър вечер, добър вечер на вашите зрители. Сега първо да ви попитам, какво беше реакцията на околните, когато се показахте по Бански? Какво се случи? Предполагам, че е била много така шокираща гледка или... Моля ве. Моля ви се. Извинявайте, госпожо Патрашкова, да. Познавате ли Елтън Джон? Разбира се. Ние си с Елтън. Снощи си пихме заедно. Да. Кажете да. Сега. Кажете Елтън сега. Каза да предам специални поздрави на Борис. Той да, за това пита на Борис, да. Добре, кажете сега как реагираха хората. Имат си някаква игра, която аз не я разбирам. Да. Както и да е. Так, кажете. Да не звучи самохвално, понеже ме питахте за голите снимки. Те не са голи, те са по-бански. Вие имате такива снимки по-бански. Не, да пусна ли, моля, режисьора? Не, не искам да... Както и да е, няма сега, да не ви скандализирам. Добре. Трябваше да слагаме ли... червена точка. Но обиколиха ли ви плажник гладус? Гледайте, Гварус? Гледайте, може и да се появи. Не, не искам да ги. Значи, не. Не мен обиколиха... плажни гларуси, буквално ме нападнаха гларуси птици, нали? Да. Като, знаете, гларус птицата, като таксономична единица. Да. Нападнаха ме така и почнаха да ме кълват. Клюв, да кълват клюв, с едни такива клюнове. Да. Просто ме помислиха за скумрия. Да. И, значи, малко след като легнах на плажа, дочух един летовник да пита там момчето, което събира таксите на плажа. Вика, бе, защо всички шезлонги струват 70 лева, а ония там е само 2 лева. А момчето вика, защото тоя шезлонг е обърнат към голата Патрашкова. Добре, а вие къде бяхте на плаж? Къде бяхте на плаж? Това е... Моля ве, това е много интимен въпрос, но все не... пак ще отговоря. Да. Бях на един красив плаж в южната ни съседка, Гърция. Между другото, там най-опасното нещо във водата са морските... Кои? Таралежи. Да, чувал съм, там има морски таралежи. Аз съм чувала, но да. Прагматично разреших този проблем. Просто влизах във водата, свалях си долнището на Банския и малките таралежи се разбягваха от моя голям таралеж. Кажете червена път. Защото той, моя голям таралеж, той е просто алфа-алфа мъжкар. Добре, аз ви поканих тук така? Да направим обзор на светските новини. Коя е водещата светска новина в момента? Безспорно, клюка номер едно е разодялата на Валери Божинов и приятелката му Биляна Долла. Само за един месец след като беше изгонена от Левски и зарязана от гаджето си, Божинката с горчивина осъзна, че животът е безкомпромисен, като песен на Гошо от Почивка. Сори, Трифонези! Залези, от магаре се плези, политиката влези, в головете да бележи. Кои други теми вълнуват светските хроникьори, освен раздялата на Божинов? Безспорно, с... твоята персона вълнува най-много нас, таблоидните клюкари. Злите езици говорят, че една вечер, като си почнал да правиш секс с приятелката си, си казал, остават 2 минути до края на акта. Така се говори. Мълчанието ти всъщност му го приемаме за потвърждение, нали така? Между другото, Слави, желая да запитам, златната ти ноздра ще я включиш ли в подаръците към зрителите и колко карата е тя? Това е...
това е такава простотия. Кое? Няма никаква златна ноздра. Това са някакви жълти измислици. Нямам никакви ноздри златни. Предполагам, ще наречеш измислица и слуховете около бъдещето на вашето шоу. Слухове ли са, че наскоро си привикал Евгений Димитров в кабинета си и си го питал: Евгений, какви са ти плановете за есента? Той казал ми: 3 деца и 2 песни. Така се говори сега, аз не знам, просто така се мълви, но стига само клюки. Искам да обърна внимание на един революционен пробив. Учени откриха, че на Марс е имало вода. Не знам. Значи имало живот там. И но какво, не какъв живот да е. Схвъртвали се!